Здравейте, приятели! Днес ще снимаме Олме ТВ. Вие не се виждате на камерата. Аз няма много да ви говоря. Ще говоря с хората тук. Вие ще гледате и ще се смеете. Какво правят хората? И ние искаме да видим какво правят те някои хора. Аз отдеве се познах. Бех познал да видя какво е. И виждам хора, например, на по 14 години на училище и снимат в час. Снимат в час и сега ще видим. Почваме. Здрасти, какво правиш? Слушай, брат. Ти на колко си години? На 20. От кой град си? Ливен. Левски или ЦСКА? ЦСКА, брат. Не, Левски, брат. Бат. Левски. Виж, ЦСКА взеха купата, ама карай сега. Какво? Вика, виж, ЦСКА взеха купата на България, ама. Те миналата година я взеха. Как миналата бе, они един играха, брат. Защото сега Левски и ЦСКА играха на миналата неделя. И като играха 2-2 свърши. Да, бе, ти го знам. Ми добре. Айде, чао. Малко са. Здрасти, Левски или ЦСКА? Левски или ЦСКА? И така видяхте, че един каза ЦСКА, но като ме видя мен, каза за Левски. Малко съм болен, ме извинявате. И видяхте първия разговор. Сега ще видите много други разговори. Това видео ще е дълго някъде около 15 минути, така че има да се смеете. Ще ги питам сега въпроси Славея или Арда. След Арда и Славея ще ги питам Левски или който изберат един от двата. И ако изберат Левски, аз ги питам Левски или ЦСКА накрая. Най-трудният избор. И започваме. Левски или ЦСКА? Левски! А вие на колко сте? 010, 011. От кой град? Сега това са подробно. Ти на колко си? На 11. Браво! Вие колко сте? 4. Здрасти, Левски или ЦСКА? Левски. Само Левски. Здравей, Мартин. Всичко е по Мичи Марга. Хора, вие видяхте ли какво се случи? Едни ми казаха: здравей, Мартин, всичко върви по мед и маргарин. Не знам дали го чухте, аз май спрях видеото, не знам що. И сега продължаваме. Здрасти. Здрасти. Какъв час имаш сега? Какво? Какъв час имаш сега? Я. О, най-зле това. Левски или ЦСКА? Левски. Само Левски, айде чао. Левски или ЦСКА? Левски. Левски или Славея? Арда. Бъте, брат. Само Арда Кърджали. Кой набърт е? Лапе. Няма ти кажа чао. Кой час имаш сега, бе? Чакайте, снимам аз те.
Хора, така, вие видяхте какво стана. Един ми показва среден пръст, ама и хлапа ми вика, кой набор съм. Аз няма да им казвам, аз ги лъжа, аз съм на 10, ама аз ги лъжа, че съм на 11. На следващия колко, като ме пита на колко съм години, аз ще му кажа на 12. Да видим дали ще се хванат. Айде сега малко да ви поправя камерата, защото... Виждате ли супер? Виждате. Започвате. Здрасти, Левски или Цеска? Левски или Цеска? Само Левски. Само Левски. Само те така и тесни пички. Само Левски. Само Левски. Хора, видяхте ли? Оня ми вика само ЦСК и някакви си нещо каза нещо. Ама какво казавам? И они стоят на компютъра. И така, хора, чухте какво стана. Я ми напишете вие в коментарите Левски или ЦСКА. Нали знаете, че томбулата наближава? След на неделята. Тая неделя ще изтеглиме от TikTok победителя. Победителя от TikTok. И после сигурно ще ви теглиме вас. Айде, вие сте. Гледайте. Здрасти, Пешо. Здрасти, Иванке. Какво правиш? Иванке, какво правиш? Öbürlerine? Bak say. Bravo. Само Левски. Что-то я... Само Реал Мадрид. Ja? Ja? Само Левски. Здрасти, Петърке. Чао. Чао. Здрасти, чао. Мау на беседката. Мау. Малкото ми детенце. Малкото ми детенце. Мау, завеси. Видяхте ли? Продължаваме. Мау. Как се казва мечка? Мау. Ах, ле. Левски или ЦСКА? Само Левски. Сега хора ще докладваме един. Как се казваш ти, бе? Вижте, си напушам.
не? Тук на почивка сме и костра. Не е ли студено, бе? Или здрасти, чершав Гугутко. Да. Толкова няма никой до мен. Да, ама говори. А не ми пиши. Първо кажи ти на колко си покажи и аз ще ти кажем. А що не искаш да се покажеш? Аз съм на 12 Д. А сега защо не искаш? Кое? Хора. И така, това беше всичко от нас. Чао, чао!